Добър ден. Трябва да забравим възможно най-скоро мача с Лудогорец. Всеки меч има своя собствена история. Трябва да се фокусираме върху следващия мач. Това ще е различна среща. Имаме нов футболист, казва се Джейсън Лукило. Благодаря вам. Въпроси, да? We get the most opportunity from the match against the Gods in order to be better in that match. No, I told you already, всеки меч има своя собствена история. But now it's totally different plan. Now we expect different opponent than Ludogorets. We prepared on different way. So a lot of good things which was in Ludogorets, in Razgrad, we don't need tomorrow. So we need to be different team, with different skills, with different quality to win this game. А матч ще бъде различен. Разбира се, Хебър няма нищо общо като начин на игра с Лудогорец, така че ние ще се готвим по различен начин срещу различен съперник и няма нужда да прилагаме същата тактика като срещу Лудогорец. Да скажете малко това за новото попълнение, какво се играе, къде ви предпочитате, къде може би искате да използвате и ще има ли още трансфери, входящи и изходящи? Quintero, more things about the new signing, where is he playing, where would you like him to play, and are there new transfers expected? Jason Lokilo is a player which play on the wing. It means his main position is right wing. He's left-footed player. He's very good in one against one in small spaces under pressure. Like from both sides, he can find solutions to go inside, to assist, to shoot on the goal. Yes, he's a player which has good skills. Да, Джейсън Лукило играе като дясно крило с по-силен ляв крак, като неговите силни страни са, че може да влиза навътре, да играе един на един, може да дава добри пасове, както да отбелязва голове, така че е един много качествен футболист. Maybe to Jason Lokilo one more sense. He is already here. He will train today with the team, but he will not be tomorrow in squad against Hebar. So we will see, we hope next game in Varna away game he can be a part of us and fully in the team. So we need also now to see how is his physical shape and how is his situation and how he can help us. Да, Джейсън Лукило е вече тук в София. Утре ще проведе първата си тренировка, но няма да бъде включен състава за утрешният матч. Като в следващия ни матч срещу отбора на Спартак Варна, той може би ще попадне в групата, така че в момента ще преценим неговото физическо състояние и ще преценим. Да. Вече видяхте, ако не се лъжа в тази личница матча между Хебър и Спартак Варна, видяхте два от следващите си съперници в първен спорта. Как ми се стои отбора на Хема, какви са вашите впечатления от тима Пазарджик и още допълнителен въпрос, как ми се стои тренировките в Пазарджик във вашата тренировъчна кариера? Виждали ли сте някъде на елитно ниво по-лошо тренировки? So you obviously went to watch Heber last match and against Spartak Varna, which are our next two opponents. What do you think of them as a team? And apart from that, did you take notice of the condition of the pitch? And have you seen any pitches that are worse than it? Of course, we need to be maximum professional. We need to prepare every single game, like our last game. So it's we know our attitude tomorrow must be on maximum. Our plan must flow. So I was by myself there and watch Hebar. So it's very, very dangerous game tomorrow. And after that, we have a game, I hope it will be successful. And after that, we have also a very difficult game against Spartak Varna. But let's go step by step. And I'm not here to speak about pitches and also to speak about infrastructure to find any excuse. I'm here to with my guys, like with Chris Beethoven and other people in my garden to win games. So which I cannot control, I don't care.
Да, матчът ще бъде труден. Сигурно ще се подготвим като всеки матч за нас, като последния, трябва да се борим да го спечелим, да играем по най-добрият начин. Като цяло не съм обърнал внимание на това какъв е терен. Не искам да намирам никакви оправдания за нас. Ние сме фокусирани върху матча. След това ни предстои гостуване на Спартак Варна, но аз и моите играчи, като тук Християн Петров, ние сме един отбор, който искам да се подготвяме матч за матч. Бяхте ли така да се вдигнете в съвременната среда за договорци? Какво е настроението в момента и как приехте тази заговорци, защото по-голямата част от нашата в настроението е добро, не можем, ние точно това си говорихме в съблекаването, че една загуба и то в началото на първенството не може да ни повлияе по никакъв негативен начин. Показахме, че сме по-добри отбор от Лудогорец, мал шанс, че не успяхме да си отбележим положенията, не успяхме да вземем точката от мача в Разград, но сме готови да дадем абсолютно всичко от себе си за следващите мачове за напред. Are there any injured players for the match against Kevin? Only one question can be with Petko. Petko gets some kick on his leg, on his hamstring. So let's see if he's working today in training. So he will be tomorrow in squad. If not, we will not take any risk because it's not muscle rupture, it's only edema. So maybe he has some pain in muscle, but can be rupture if he force it, but let's see today. Единствената въпросителна около Петко Панайотов, ще видим дали днес ще участва в тренировката. Той бе ударен в матча с Лудогорец, не мускулно разкъсване, а по-скоро от удар. Ще преценим неговото състояние. Ако бъде годен, ще разбира се, ще попадне в състава, колина няма да рискуваме, така че ще преценим. And also Mark Papazov played day after for second team and he received two yellow cards, so he can't play this weekend for any team. Марк Емилио също няма да вземе участие, тъй като игра ден по-късно след матча с Лудогорец за втория ни отбор и получи червен картон и няма да мога да участвам. Да? Просто да ви снимам по-то, как се чувстваш с Лубакъл в центъра на ЦСКА и успяхте ли вече с стиховане максимално с него или ще така още да помага? Чувствам се добре с новия си партньор в отбраната, тъй като говорим един език, разбираме се, той е професионалист, добро момче и се надявам в бъдеще да показваме още по-добри игри. Ами, още въпроси? Да. Направи впечатление, че залагате на много българи в титулярния състав. Ще продължи това и за напред. И какво е вашето впечатление към младите футболисти, които са на българи? Достатък, playing with more Bulgarians in the starting 11. We are going to continue this and what are your impressions of the youngsters? To be honest to you, I'm coach. As coach, you love all your players, if they're small, big, black, white, doesn't matter where come they're from, which religion. So I'm just coach, and I treat them on same way. And these players which played in Ludogorets, they really deserved to play this day. And it's very important to let the best players playing. But I'm also a coach which has experience to develop a lot of young players, so in my career, so I'm not scared to give trust young players, young Bulgarian players to be in first 11 or to come from the bench, so because I believe in them. Да, видяхте в... Аз като цяло налагам тези футболисти, защото като тренер харесвам с всеки един от моите футболисти, в случая те заслужаваха най-много. Не разделям футболистите на малки големи, независимо от тяхната раса, происход или каквото да било. Аз обичам всички си играчи еднакво и ги третирам по еднакъв начин. В случая те заслужиха да бъдат в първите 11. Като цяло аз съм тренер, който през годините е залагал на млади играчи, така че те покажат достатъчно добри игри и ще попаднат в стартовете един месец. The best way is to develop young Bulgarian players
to have players which we can identify as club and also to have success. This bridge is not all the time easy to achieve, but I think you can feel everywhere in this city and in this country which potential has this club, and we are trying to achieve it. Много е важно да идентифицираме тези млади таланти, да им дадем път към големия футбол. Този град, като цяло този клуб, репрезентира голяма част от феновете и виждаме колко много млади таланти има, така че работим в тази посока. As a wing, as a wing during the club, or is the club looking for a striker? Yes, I'm sure that our club is looking for the striker, so they are hard working. I hope soon we will present also, maybe during next week, players which can also help us on this position. So, but now we need to win games without them, and we are strong enough to win games, but in football you never know. The most difficult game is the next game. Да, със сигурност сега търсим нападател. Предполагам, следващата седмица ще бъде обявено. Нашето скаутско звено и нашите директори работят неуморно, за да намерят правилния играч за нас, но в момента трябва да се справим и без нападател. Имаме достатъчно добри, качествени футболисти и състав, за да успеем да победим. А в момента трябва да се концентрираме в следващия матч, защото следващия матч е най-важен такъв.